И нещо ще да забравя. Ако искате, защото тази конзола, принципно, оригиналната й батерия, сега ще ви покажа. Ето това е тази оригиналната батерия. Тази батерия, доколкото пише тук, и 1020 мАч. Това е оригиналната батерия. Като аз имам една Nokia, както ви показах в началото на клипа, в която, примерно, ако тази батерия ви падне батерията, тук имам 3 заредени, може да видите, те са само от Nokia. Ако, примерно, тази батерия ви падне, ето, твърдите си Nokia-ката, слагате си я тук. Ето може да видите, даже ако си включим Nokia-ката, ето зареждане. И примерно, когато тази тук ни е паднала и се зарежда, сега гледате, това тук се зарежда. И примерно, трябва да искаме да играем още. И примерно имаме други батерии, които не са ги заредили. Взимаме примерно тази батерийка. Имаме и се слагаме тук. И пак тръгва. Като как може да разберете дали се е заредила? Да се е заредила не може да разберете, но може да разберете, когато няма ток. Самия екран почва и яркостта да му се намаля. И по едно време почвате да нищо не виждате и само може да чуете звук. И да, кога съм доволен от конзолата, да, може да си купите от AliExpress или от Temu или от някъде другаде, не знам. Дано клипът ви е харесал. Чао, чао и до нови срещи!